Ма ние автоматично го връчихме трети мандат на шестата политическа сила и това си. Да. Президентът трябва да прояви особена фантазия и креативност, за да връчи третия мандат на шестата политическа сила. Да, и преди това трябва да видим някакви неща, които могат да ни поставят срамно положение. Освен това, избирателите на ГЕРБ биха се почувствали доста странно, ако пак за пореден път с първия мандат нищо не се случи, но бъде дадена подкрепа на третия, шестия, 18-тия или 24-тия. Има първа политическа сила, ако тя не успее да състави правителство, явно няма тема за разговор в този парламент. Стабилно и сериозно правителство без ГЕРБ не може да се състави. Извиването на ръце това да стане с 8-я мандат в 19-та партия е абсолютно несериозно. Избирателя не е казал такова нещо. Избирателя не е дал мандат на 6-я да си живява като трети. Така че за мен този разговор е безпредметен и според мен, ако с първия мандат не се стигне до разбирателство, така като гледам шансовете за това не са особено големи, ще продължим с цикъла от избори и с доунищожаването на тази политическа върхушка, която очевидно не може да се справя с възложените от хората отговорности и не може да изпълнява това, което обещава преди избори, поради едни или други причини.